Значи виж сега. Ти ще си моето момиче на късмета в този танц и ще обикаляш около мене и искате да движим. Разбираш ли? Това почва. Как? Е така. Ама някакви нежни ми става. Не са ли забавни? О, велики духове! И за в бъдеще обладавайте! Това хубаво джукенче на знахарката! Носете и късмет! И пари! И честни клиенти! Подарък за вас е този мой танц! Много са забавни. Вижди се, святливам се! Те ще ми доскучало. Радвам се, че има такива. Тези познати уникални стъпки. Айде, дъди се далек! Януар, помна тати, аз не си помня моето име. Защо спря момиче на късмета? Ще провериш ритуала! Чакай. Чакай тук. Той просто обича да е на сцената. Такъв е нашия шеф. Това беше.